Господи помилуй! Патронният празник на 25-то основно училище доктор Петър Берон ще остане паметен в училищната летопис с възраждането на неговия химн и освещаването на обновеното знаме на училището. Две светини, носещи в себе си огъня на миналото, заряда на настоящето и светлината на бъдещето. Днес предстои да осветим обновеното знаме на училището, както и да възродим неговия химн, който е писан преди доста години от госпожа Дора Стевчова, бивша учителка. Новото знаме е на син фон с логото на училището, както и надписа доктор Петър Берон, училище за победители. Защото ние наистина от години наред изпращаме силни, можещи, знаещи ученици, истински победители. Специални гости на празника на 25-то основно училище доктор Петър Берон бяха Катя Никова от Министерството на образованието и науката, Грети Стефанова, заместник кмет на район Красно село, и Ваня Кастрева, началник на регионално управление на образованието София град. Знамето е идентичността на едно училище, така както националният триколор е идентичността на една държава. В случая, в символиката на това знаме, се носи, а и самият девиз училище за победители, и всъщност посланието към поколенията ученици, които са били, в момента са и ще бъдат част от историята на училището. Знамето е пренасене във времето на историята, защото върху, символично казано, върху него, върху знамето са изписани имената на поколения учители и ученици. С освещаването на обновеното знаме и възраждането на химна си, 25-то основно училище доктор Петър Берон затвърди позициите си на учебно заведение с здрави корени и традиции, с престижно настояще, неугасим новаторски плам и верен поглед в бъдещето.